Аз се казвам Строгнал и днес ще играем Терария. Да! Упс. Бутнах нещо, изчакайте една секунда, да не се чува във видеото. Добре, върнах се. Значи, аз ще си направя сега човек пред вас. Аз мисля да рандомайз. Този изглежда хубав. Но искам друга коса да има, друг цвят на косата. Зелен! Не, ще направя ще си го направя като мой човек в Майнкрафт. Значи горе-долу такава кожа, не, по-бяла кожа имаше. Не. Да. Косата му... Не знам как да му направя качулката. Да не се чува, мама викаше нещо на брат ми. Една секунда. Добре, явно и брат ми ще се включи след малко в играта. Значи косата ми... Явно няма да е качулка. Какво? Това може да стане за качулка. Цвят на косата бял. Бял. Така. Учи. Здрасти, Алекс. Ще играя с вас. Да, ще се включи. Ще се включи брат ми. Черни очи. Дрехите му са бели. Добре, бяло. Това бяло. Добре, гашите бели. И обувките бели. Май прекалено много бяло. Това ще го направим зелено. Как да се махна? Добре, ето правих на брат ми нещата. И... Да, това изглежда добре. Не, косата не ми изглежда добре. Ще използваме... Ето... Коя коса да използваме? Аз съм като момиче, избирам 100 часа коса. Добре, ето. Ще направим кафява. Можеш да говориш. Как да отида да си направя човек? Ами, този ще го хвърлиш и ще си го направиш. Добре, ето. Добре. Коса. Това ли лаво кафяво ли е? Не знам, ще ходя с него. Това момиче. Не, това е мъж. Това ли имаш? Ето така. Добре. Крейт. Име. Строг. Даун. Ох. Добре. Ох, майко. Не работеше. Добре. Строг. Даун. Защо? Не! Ще се върна, когато го оправя, хора. Ето, оправих го. Значи започни игра. Аз вече съм направил Джакобс кит. Алекс, можеш да влизаш в играта? Не, ти още си прави човек. Алекс още си прави човека. Ако ме питате, той няма канал. Той просто играе с мене. Влизаме. Тук почти има само момичешки коси. Знам. Аз малко съм играл в играта, да. Ето какво трябва да направим. Аз съм планирал сега. Няма да убивам. Не исках да убивам зайчето. Не ми казвайте, че съм убият на зайчета. Не съм убият на зайчета. Добре, ето го зайчето. Явно се е върнало. Добре, да чупим малко дървета. Слайм! Слайм.
умри. Добре, геокаперкоин. Еха. Значи целта ми сега е да влезе в пустинята, защото е тайна пирамида и в пирамидата знам, че има броня. А бронята е много... Съжалявам, зайче. Добре. А в пирамидата има много хубава броня. За сега ние ще се направим... Добре, готов съм. Ами добре. Къде да цъкна? Направи. Ето ти името. Изчакайте. Така. И брат ми идва. Добре. Аз сега ще си Чакай. желе. Алекс, пази ме от желето. Каска. Той. Аз ще пазя отвън. Ох, нямам достатъчно. Колко дърво имам? 6. Искам да си направя чук и нещо друго. Желето. Къде бягаш? Стой тук. Ела, нали преди искаш да ме биеш? Да, дърво. Някой да има крафтинг тебъл? В къщата нали има? Добре, дърво. Добре, какво мога да си направя? Добре, дърво. Уау! Взех си меча. Този слайм ще умре. Гел. Бате, мога да Слайма си направя един чук. Не, аз ще си направя. Окей. Алекс, има желе на масата, което те бие. Аз ще те бия с брадва. Биех се с брадва. Идват още желета. Те ще ни го прискочат. Шук. Те ще ни И прискочат. факли ще си направим. И отиваме се да се... Ей, ти, ела тука. Не бягай. Аз съм дружелюбен. Аз съм добър. Кой ми го дади? Ела тук, аз съм добър. Кой ми дади тая вода? Коя вода? Тая. Ей, това бе! Виж! От желето сигурно, като си го бил, ти го е дал. О, Не го пи. Ще те върне пак в началото. Добре, аз тръгвам да търся, той желе ще умре, ще търся пустиня. това ми прилича на жатко. Да направи ли открити? Да намерим Да сега. направи ли огради? А? Не знам. Да го направи ли? Не да знам. Добре, аз ще направя. Изчакайте, приятели, ще се върна след малко. Излезе ми друг път. Добре, оправих се с нещата. Да натисят. Желе. Да натисят. Ми влизаш в мен? Да, там цъкаш. Така. Не, да, Тука. да. Не пишете, че брат ми е голям мъж с проблеми. Той не е голям мъж, той си е мъничък, той си е на 6 годинки и да. Патки. Патки. Пустиня. Маля, водата се отсвети. Не може никой да дойде при нас. Както си. Не може. Защо направих оградите? Не, нищо не. Скорпион. Този скорпион удря ли ме? Не ми се рискува. Бих. Какво? Какво би тая птица?
Вие сте ужасни. Трябва да ги убием. Аз трябва да се прибирам. Не да ги бия, трябва да се прибирам. Става нощ. Не, аз ще се заровя. Първо да убием тя птица. Да направя лук. Умре ти. Добре, явно ще се Да приберем. си направя ли ключ? Или не? Или да? Дай. Чакай, какво е това? Какво е това, бате? Кое? Това. Това бе. Виж. Виж. Кое? Виж. Тук. Тука. Не знам. Пише. Стена от дърво. Не. Къде чак отиди пък ти? Ти чак. Бате!